Привет на всички! И сега искам да ви покажа нещо много интересно и да ви кажа колко вида манов мед има. Значи има манов от дървета, манов животински и манов от паднали плодове. Т.е. падов там, как му викат, не знам. Но да речем от плодовете, които събират, смисъл, озрели са. За тях събират захар. Има и от гроздето, между другото го натискат. Но пчелите нямат сила да разкъсат обвивката. Но стършелите и осите могат и след това и пчелите се намесват. И сега ще ви покажа обаче от дъба откъде идва. Тоест дървесния манов дъбов мед. Искам да видите какво става тук. Да видим как сега ще стане нашата работа, че това много не обича да се фокусира. Но виждате ли за какво става на въпрос? Във всяка цепчица, ето, дървото е надало и е спукало кората си. И във всяка цепчица сега в момента се отпуща захар. И вижте какво става. Мравките тотално са полудели. Ама като ви кажа полудели. Та, предполагам, че добихте представа за какво става въпрос. Това са видовете манов мед, според мене. Пак казвам според мене. Значи, винаги, което го казвам, това е според мене. Това е непрофесионално мнение. Пак ще го кажа. Мнението ми е непрофесионално. Просто съм най-обикновен наблюдател. Такива работи. Това са моите наблюдения. Който има други наблюдения, може да ги сподели. Да науча и аз нещичко, белки. Лек ден и успех на всички!